комплексен човече, аз мразя рапа и самата идея, че прелеча на салата ме разпливане, дей. Да се навиваш ти на тия думи злодей. Не съм ти нито завиждам на твоите идоли, ей. Аз просто казвам това, което си мисля, защото това е рап. Идеята да бъдеш себе си, а не пак е брат причупен заради измислените вкусове на обществото, мозъчните трусове. И в малко повече ми идват тия неконтени джанти, тиники и нюанси, взети на аванти. 2012 живеем всичко в мерията, спря от теб зависи да потища сляпото махало. Знам, че ме няма в учебника по история, знам, предпочиташ да слушаш ти кака горе, но също знам, че можеш да бъдеш ти креативен, че мозъкът ти може да е двигател реактивен. Не ми е професия да ти вкарам депресия, не съм нито месия, изписвам просто хартия. Думите ми са прости, колкото ти е монстри, и от тебе зависи дали ще ги пуснеш на гости. Не ми е професия да ти вкарам депресия, не съм нито месия, изписвам просто хартия. Думите ми са прости, колкото ти е монстри, и от тебе зависи дали ще ги пуснеш на гости. И уморих се, чакай тука да поседна и да те върна назаре в 2007. Да ти разкажа за това какво е хъс, как се гонят мечтите да бягаш до последния си дъх. Помня тогава как хората нямаха вяра в мене и подиграваха се на това, за което ми дреме. Първата ми песен подготвях аз близо месец, застанах пред микрофона и останах потресен от чувството да усетя догонената мечта, да имам сили да завъртя с ръка света. Тогава създадах в себе си една мана и започнах да водя обречената си война. Правя музика за собствен кеп, не за пари, не че не искам пари от това, но помисли, всяка MP3 сваляш от нета ти точно фри, защото просто не ти се дава за музика пари. И не ми е професия да ти вкарам депресия, не съм нито месия, изписвам просто хартия. Думите ми са прости, колкото ти е монстри, и от тебе зависи дали ще ги пуснеш на гости. И не ми е професия да ти вкарам депресия, не съм нито месия, изписвам просто хартия. Думите ми са прости, колкото ти е монстри, и от тебе зависи дали ще ги пуснеш на гости. И остарявам с годините и потъвам в тините, изброени са зимите, изобразени в картините. А това са от римите, тия недостижимите, да не стигат ти гените, да усетиш промените през очите си. Може би виждаш пълния мрак, ако погледнеш през моите ще видиш пред себе си влак. Да, защото ти си във влака и влизаш в тунела, аз съм там срещу него, стъпка тъпа или смела. Да, това е метафора, няма нужда от анализа. Човечеството има нужда от хемодиализа, с това си темпо ще достигне мозъчна парализа. От теб зависи, те с коли си махли ги разбрали сега. Това, което мисля ти е скучно, че го мисля, но какво да ти измисля в този свят така измислен. Това, което казвам, само отдавна са го казали, но никой не ги чува, те с мислители наказани. Не ми е професия да ти вкарам депресия, не съм нито месия, изписвам просто хартия. Думите ми са прости, колкото ти е монстри, и от тебе зависи дали ще ги пуснеш на гости. Не ми е професия да ти вкарам депресия, не съм нито месия, изписвам просто хартия. Думите ми са прости, колкото ти е монстри, и от тебе зависи дали ще ги пуснеш на гости. Ей, това е което мисля с по-прости думи, защото нали ако са сложни ще стане малко по-сложно. MD мене си AK маната и